Какво става, хора? Аз съм Ангелчо или Ангето Долна Про. И в момента съм си взел Едгар и Франк. Безплатни броуъри през денове. И сега нека да отваряме Стар Дропа. Нямам търпение вече да го отварям. Влизайте да отваряте Стар Дропа. Може да се падне нещо. Не знам, предполагам. И нека да почваме с Стар Дропа. Как го е? Стар Дроп опенинг. Окей. Айде бе. Супер Ер. Мърд, защо ми бъгва кът свършвам? Не знам. Това не знам. Някой може ли ми каже? Супер Ер. Рер. Супер Ер. Аз ще гледам горе. Стига бе, Ер, Супер Ер. Какво става, бе? Много малко. Епик, не. Митик! Чакайте. Не. Скин на коло, човек. Аз очаквах да е броуър. Рер, Супер Ер, Рер, Супер Ер, Рер, Супер Ер. Не знам. Брат. Да завърнат кутиите. Мразя Супер Ер, Рер, Супер Ер. А то Рер е рядко. Не, а то по принцип не е рядко, а често. Епик, най-накрая. Кой е тая емотиконка? Рер. Аз ви казвам, трябва да завърнат боксовете, брат. Не ме интересува. Не ме интересува. Но тук нито едно легендари. Това е. Митик, чудо. Чудо на чудесата. Брат, спрей ли, бе? Какво се радвам на Митик, бе? Пак Митик, какво сега? Пак ще ме скамнат. Гаджет на Шели. Гаджет на Шели, да. Айде, бе. Супер Ер. Рер. Супер Ер. Епик. Рер. Супер Ер. Супер Ер. Отново. Рер. Брат, направо ми се спалми, вече много ми е скучно. Нищо не се пада тук. Рер. Рер. Айде, бе, Рер. Какви са тия редки неща, бе? Много са редки. Рер. Супер Ер. 100 коинс. Супер Ер. Аре, бе, нещо готино не може ли, бе? Епик, най-много Митик пакна. Какво стана? Стига, бе. Кога ще ми се падне на мен нещо? Айде, бе. Не ме интересува.
Rare. Абе. Супер рare. Rare. Супер рare. Ара, това колко? Епик. Rare. Rare. Супер епик. Rare. Брате, скучно ли ви е на вас, бе? Само Rare. Малко не сте ли нагли, бе? То Rare, какво правят? Аре, бе. Нещо искам. Не искам зелено. О, митик. Чакайте малко. Какво е това? О, New Brawler. Добре. Броуър, окей. Ще го приема. По-добре отколкото Rare, само да ти се пада. Това е много по-добре. Legendary! Чакайте. Ле, човек. Please, Brawler. Brawler или скин. Please. Hypercharge. Това забравих, че може да има. Брат, стига, бе. До тук е едно Legendary. Много са 4. Какво? Аз не мога 4. Аз не мога на 3, па ще правя 4. Аре, бе, брат. Епик. Още малко изявам, бе. Окей. Legendary! Плейс нещо. Плейс, без гаджет! Какво ще падне? Без гаджет. Не, аз го забравих това. Не. Добре, окей, поне от тук 2 легендарита. Това е добре. Окей. Не е зле. От 100 цар дропа. Rare. Епик. Rare. Епик. Митик. Чакай. Това е гаджет. Супер Rare. Епик. Добре. Епик. Епик отново. Rare. Супер Rare. Супер Rare. Rare. Стига, бе, какво става? Само Rare, Супер Rare. Малко не сте ли нагли, бе? Супер сел. Rare. Епик. 200 coins. Супер Rare. Свършиха ли? Еми хора, до тук ще приключи това видео. Абонирайте се, лайквайте и чао!